Сега не мога да споменавам имена, но топ журналистите казват, тази тема не е забранена да я работим. Това е най-наболелия проблем, защото на пролет вече, като влезе сила сваляне на 1500 метра, тогава вече няма да можем да изкараме никакви животни нагоре. Актовите сигурно ще са тройни и четворни размери по-големи. 500, 600, 700, 800, 1200, 1300. Хиляди семейства в Подбалкана са застрашени да останат без поминък. Само в Калофер се отглеждат над 9000 животни. Тук става въпрос за хиляди животни и за хиляди семейства, които остават без хляб. Единствено изход, ние трябва да ги ликвидираме тези стада. И питаме, това значи ли, че няма да ни пускате изобщо? Това значи ли, че няма да се посе Балкана? Никаква конкретика. Да може изведнъж да кажеш, ма вие нямате право изобщо да се качвате горе. Всичко е в една мъгла, за да могат да върват схемите, трябва да е пълна мъгла от всякъде. Лично моя имот е 120 декара. Миналата година ми ги отрязаха, не мога да правя нищо. Са го удърживели по не знам какъв мученически начин. Здравейте на всички, намираме се в Калофер, в подножието на връх Ботев, община Карлово, област Пловдив. Тук сме с Пейо Недялков, който ще ни разкаже още за проблемите на животновъдите, специално за едрия рогат добитък и за всичко, което се случва през последните години, което притиска животновъдите до нива, в които те просто не могат вече да осъществяват своята дейност. Пейо, сподели ни какви са основните проблеми, които вие изпитвате тук? Най-основните вече тук последно време, които влизат в сила и влязаха в сила, това са намаляване на брой животински единици на хектар в парк Централен Балкан, в който пашуваме. Или поне искаме да пашуваме. Другата наредба, която ще има сваляне до 1500 метра на морска височина, още повече ще намалят капацитета на животните вътре. Ние сме тук в близост в Централен Балкан, и там са границите на няма 500 метра. Проблемите почват още от пролетта. Значи с тръгане на тревата, ние животните тук ги сваляме 7 месеца и ги храним на место. Събираме храна 4-5 месеца, караме бали, фуражи. Животите с тръгане на тревата, те се тръгват нагоре по Балкана. Те цял живот там са раждали, там умират и така нататък. Това се е традиция от прадеди с много поколения напред. Тоест нормалният начин на отглеждане на тези животни е през една част от годината те да бъдат в ниското, в една част от годината те да са горе на паша. В случая се получава, че нашите животни тръгват нагоре, тук граници на Централен Балкан, веднага охраната се взирва, почва да пише актове. Всички вие имате актове за това, че вашите животни преминават в границите на Централен Балкан? Да, значи някои нямаме позволително за паша, защото поради тези актове вече натрупани. Има някаква система, на която отиваме на опашката да играем за някакви мижеви хектари и ние не можем да стигнем до там, защото 50 човека играят с по 100 животни и играят за тези хектари. Това е най-наболелия проблем, защото на пролет вече, като влезе сила сваляне на 1500 метра, тогава вече няма да можем да изкараме никакви животни нагоре. Актовите сигурно ще са тройни и четворни размери по-големи. Кажи ми какво един животновъд получава като акт, примерен, за да може хората да разберат какво означава да получиш акт от охраната на национален парк. Значи, примерно виждате едно животно там на поляните, след границата на парка. Това животно на тебе ти струва почва от 500 лева. 500, 600, 700, 800, 1200, 1300 и там отсреща имам един колега, който се занимава с овце, той целогодишно има актови. Той е рекордьор по актове. Значи това там към мои частни имоти, всичко там вътре в парка. Да. Това са частни имоти, негови имоти, на него като минат му пишат постоянно акт. Няма значение за една крава или за 50 крави, акта е един и същ. Така, налагат ви акт, което означава, че вече светите в системата, че сте нарушители. Светим в системата, пишат, че след това още един акт и спираш да участваш в тази система. Тоест ти не можеш да кандидатстваш за пасище, щом имаш акт. Точно така. Така, което автоматично ви ограничава и трябва животните ги държите в ниско. Обаче тези животни, те са балкански животни, те не могат да стоят тук, защото лятото тук няма първото, което вода. Да. Второто, което е това животно, че то се самоизяжда на едно място. То не може да стои тук долу на тази жена. То трябва да върви там нагоре, тук става овали, мухи, почват да измират. Тръгат болести и така нататък. Породата, тя се личи, тя си и балканска порода, а и там горе е място. Да. Около години там са били. Другото, което е, балат пролетно време, значи те, които имат пасища, които са спечели в търга, които са спечели в търга, балат пускането на пътни листове, на работи, става сред лято, юни месец. Животните стоят тук долу. Изпасва се и тази трива, която трябва да ги махнем от тук, да я приберем за зимата, тя се изпасва и тя. После от тъкто юни месец тя трива не може да стане. По-рано ми каза, че вие имате имоти, които са частни. Имаме имоти, но същевременно се оказа държавни. Среща на Парджек, на Заногата, на Мелковец, това всичко е
са го одържавили по не знам какъв мученически начин. Тоест, вие сте съсобственици с държавата на собствените си имоти и даже плащате наем върху собственици. Точно така. Докато среща тези частни имоти, които поне тях посеяхме, лично мои имоти 115 декара ли бяха, или 120 декара, миналата година ми ги отрязаха, не мога да правя нищо в тях. Не можеш да ги заявиш, не можеш да ги косиш, не можеш да ги пасеш. Или система за блокиране на животновъдите, по никакъв начин да не могат тези животни да се изкарват. Значи леко по лека ни притискат и трябва да ги затриеме тези животни. Какво става с животното, когато стои толкова много време на едно място и не може да отиде на паша по естествен начин? Ами какво става? Това животно залинява. Това животно, то трябва да се иди горе на хлад, на пашата, да си пасе там на свобода. Това животно, то затова е създадено. Не тук да го държиш долу като арестант. Да. Според тебе колко време им остава на животновъдите, след като каза, че ще свалят границата на 1500 метра? Нищо не им остава. Това лято, като свалят на пролет и няма къде да идем, трябва да ги пускаме на кланиците. Хиляди семейства в Подбалкана са застрашени да останат без поминък. Само в Калофер се отглеждат над 9000 животни. И това всичкото, дет цял живот сме го създавали, дет са бахтил тук да направиш нещо, всичко го затриват си на лека ръка. Правехме тук стачки пролета, един месец, затваряхме пътя там по 10 минути, по един час, после 10 минути ни дадаха на цяло да го затваряме и накрая нищо никой не ти обръща внимание. Тук става въпрос за хиляди животни и за хиляди семейства, които остават без хляб. Единственият изход, ние трябва да ги ликвидираме тези стада. Викахме медии, това ти онова, ти медии ти казват, няма нещо интересно при вас, вие просто стоите там на пътя и никой не ви обръща внимание. Да. Значи трябва някой да умре. Национални медии. Нашите медии. А от министерствата, когато ги сезирате и говорите с Министерството на околната среда и водите, Министерството на земеделието и храните, каква е реакцията? Реакцията и на тях им, нас да ни няма. Това им реакцията. Ти им говориш, че си показваш проблемите, той си върти главата и се обръща на друга страна и си говори там по неговия език. Тоест няма съдействие да ви помогнат? Никакво съдействие няма от никъде. Благодаря ти. Тук сме с Тодор Диклиев, който ще ни разясни малко повече за битката, която в момента животновъдите от община Карлово и предполагам в целия Балкан водят с институциите, съответно с това да получат някакъв вид отразяване, внимание. Значи нещата са много, как да кажа, назад във времето организирани, системно организирани да бъде унищожено животновъдството. Не става въпрос за 10 месеца, 2, 3 или 5 години. Още от началото, когато се прави националния парк 1999 година, общински пасища се взимат от общините и се национализират без да се пита общината иска, не иска, животновъдите какво ще правят, няма значение. От общински стават държавни. 2011 година под формата на геодезическа грешка общински терени тук в подножието на Балкана също ги удържавиха без никакви съгласователни режими и никакво питане. 2016 година с новия план за управление на националния парк от 240 000 декара пасища, 100 000 декара спраха да ги дават на животновъдите, защото вътре имало ценни биологични видове. Традиционна сезонна паша до някаква степен започва да влияе негативно върху биоразнообразието. Нашия Ботев връх е част от тези 100 000 декара. Сега, който е там с животните, тук имаме колеги, които са животновъди, че животните там са раждани, както каза предишния колега, веднага са актови и те са с много сериозни суми, което пак те води до това да бъдеш принуден да се махнеш, да те няма на тая територия. Интересното е друго, че животновъдите биват разделени много така технично, специфично, за да няма такъв отпор от всички. Има животновъди, които не получават актове. Аз имам над 30 акта за едно место, което 3 месеца през лятото колега животновъд целодневно е вътре в това место, но за 10 години няма един акт. Това се прави умишлено да бъдем разделени, тъй като нямат актови, то има схема пак. Като нямаш актови, ти си получаваш пасището в националния парк. Да. Това е първия, те са 3 етапа в търга. Първия етап е всички редовни, без актови си получават пасищата. Той получава такова пасище. Втората част от процедурата казва всички, които са без актови, които спазват режимите на парка, участват на случайен принцип, бъркат в една купа и на който му се падне, взима. На това участие всичките бяхме съгласни да остане на третия кръг. На третия кръг оставяме всички, разделяме си по малко пасища и всички взимаме. Но този един, примерно, който е животновъд,
явно така е стимулиран от парковата администрация. Той каза, не ме интересуват всички, аз си взимам на втори кръг пасищата и всички пак останахме без пасища и пак станахме готови да бъдат ни направени нови актове за година. Те са по 5-6 акта на година. Най-големите актове ги получават това момче, което е в парка, 1300 лева. Ние не искаме да ходим на горбет нито в Англия, нито в Испания. Ние искаме да живеем тук и тъй или иначе, каквото да става, ние ще сме тук до края. Ти каза по-рано, че от доста години вече се водят и дела. Пробвали сте чрез медии да ги викате, да бъдете отразени, да бъдете чути. Каква е била реакцията от тяхна страна до момента? Значи дела водим за частните имоти в подножието на парка. От 2019 започнаха делата, още не са приключили. Делата са за частни имоти, които са възстановени с решение, с всичко от поземлените комисии в периода 90-99 година. Но много странно, държавата в момента казва така: не е трябвало да се възстановяват земите в Централен Балкан, частните имоти в територията на парка. А в същото време парк Витоша е бил пак народен парк. В Бояна, в Драгалевци, във всичките покрайнини на София са възстановени имотите. Значи там е можело да се възстановява в Народния парк земи, а в Централен Балкан не можело да се възстановяват земи. Това е също двоен стандарт, но ние сме викали медии, включително когато беше протеста, не ни отразяват от всякъде. Даже сега не мога да споменавам имена, но топ журналистите казват, тази тема не е забранена да я работим. Значи животновъдите, които получават по мярката пасторализъм средства в територията на Националния парк Централен Балкан, те получават за пасищата, високопланинските пасища, получават средства за тяхното изпасване. Да. Отделно екологични организации и в частност дирекцията на Националния парк през европроекти за същите площи усвояват и те също евросредства. За 10 години мисля около 20 милиона лева. Те могат да се проверят, има начин да се проверят тези неща. И в един момент се получава двойно финансиране за една и съща дейност. И дните от или животновъдите, или еколозите трябва да бъдат примахнати от тази територия, за да могат другите да останат да работят върху нея. Още държавата не е натисната и черно на бяло. Аз не съм видял да е написано. С консултации с адвокати, те го твърдат това, че това е забранено по не знам коя директива точно. Не може за една и същата дейност да се получава двойно финансиране, което се получава в момента. А те вече си го получават, двойното финансиране? За пасища сме взимали субсидии, отделно има за същите територии. Пак ли казвам, под претек възстановяване на местообитания по европроекти, дирекцията е усвоявала евро. Ние там ще ходим да пасеме, защото съвсем спокойно, примерно, тези субсидии могат да бъдат дадени в Натура 2000. Това е нещо, което дори може да бъде сезиран ОЛАФ като орган, който да проверява за злоупотреба с европейски средства. И може би това е една от причините, поради която тези животновъди искат да бъдат премахнати, за да може тези схеми, както ги виждаме сега в момента, да продължат. Случайно да сте чували за нещо от тези неща по новините, не сте ги чували. Всичко това нещо, умишлено или не, е било прикривано, за да може тихомълком с наредби и с закони да бъдат елиминирани шансовете животновъдите тук да могат да извършват своята работа и да поддържат своя поминък. Само и само да може тези лични интереси по един или друг начин да бъдат усвоени и по някакъв начин да могат да получат своите средства. Може ли само да ни кажеш, като за финал, какво очакват животновъдите, както каза на пролет, с настоящата наредба за тези 1500 метра максимална височина за пасене? Те казват, над 1500 метра няма да има тази помощ за пасторализъм, която е за животновъдите. И сега ги питаме, това значи ли, че няма да ни пускате изобщо? Това значи ли, че няма да се пасе Балкана? Никаква конкретика. Да може изведнъж да кажеш, ма вие нямате право изобщо да се качвате води. Всичко е в една мъгла. За да могат да върват схемите, трябва да е пълна мъгла от всякъде. Вие много добре знаете, че примерно в Кресна магистрала не може да стане, защото има някакви сили, които правят да няма в Кресна магистрала. Също е Централен Балкан. Никой директно не каза, ние искаме да убием животновъдството в този район, но практиката го показва, че така става. Северна България почти няма вече животни. Колко от тези глоби, които получавате като актове, всъщност се равнява на средства, които въобще заработвате като животновъди? Ти може долу да взимаш около 2-3 хиляди лева на месец да ти се падат, да можеш да караш годината, и като ти направят 5-6 акта в Балкана по 1000 лева, те половината година ти я взимат като средства. Виждате как животновъдите само и само за да оцелеят, те трябва да си предвидят в бюджета, че в годината разходите им са свързани с глоби и с актове, с които те въобще да си пуснат животните на паша, или говорим за тотална репресия,
от страна на институциите тук и абсолютно никакво намиране на компромисни решения, намиране на начин да се помогне на животновъдите от страна на институциите или по някакъв начин да се намери някакъв вид решение, за да може всички страни да бъдат удовлетворени. Нека задълбочим, нека да разберем, пратете още информация, питайте своите по-смели колеги дали са готови да излезнат и да дадат информация, за да може ние да разберем ако Европейската комисия може да изпрати пратеници да проверят случая в Велинград, готови ли са да изпратят пратеници тук в Централен Балкан да разберат действително това ли е причината, поради която се стремат дали са нашите управници или нашите институции да унищожат животновъдството. Нека бъдем проактивни, споделете това видео, пишете в коментарите и също така пишете на info Маймунка Свободен глас BG, за да може тази информация да достигне до нас и ние да отразим допълнителни случаи и да помогнем на животновъдите. Благодарим ти много, продължаваме с случая, продължаваме в рубриката за животновъдите и отново молим, споделете това видео да достигне до повече хора, за да може да спасим родното животновъдство и по всякакъв начин да спрем възможността да има унищожение на такива ценни животински видове, които виждате и съответно поминъка на хората. Благодарим ви!